Четири Коледи и една сватба. В ролите Ариел Кебъл, Кори Севиер, Робин Лоули и други. Оператор Майк Кам. За мен ли? Благодаря. Благодаря. Весела Коледа. Музика Ръс Хауърд. Ще вечеряш ли с мен, Тед? Сценарист Барбара Кимлика. Режисьор Марита Грабяк. Коледен базар Феърмонт. Използвайте всички светлини, искам да блести. Изглежда чудесно, браво! Когато отворят павилионите, увидите гирлянди около всеки. Все пак, Коледа е! Мек, ще се постараш ли да доставят киноекрана днес до 4 след обед? Добре. Много ти благодаря. Здрасти! Здравей! Много са добри. Опита ли ги? Да, за павилион 18 са. Супер. Е, получили пратката от мен? Да. Знаеш ли, че пее? Да. Дано картичката да не е клише. Не, не, много е сладка. Но работата е там, че с теб работим заедно и по-добре да си останем само колеги. Или, приятели, ще се радвам на това. О, ясно, да, няма проблем, разбирам. И всъщност съм съгласен с теб. Така ли? Да, да. Е, сетих се, че трябва да звънна на приюта за кучета. Добре. Ей. Не знаех, че Тед може да се изчерви толкова много. Да. Покани ме на вечеря, а аз отказах. Не ме гледай така. Знам, че е много добър и ужасно мил, но... Просто... Знам, знам. Клои. Здравей, Елейн. Говорих с един от съветниците. Впечатлени са от работата ти по базара. Продължавай в този дух. И между другото, децата ми обожават ледената пръзалка. Нямат търпение. Чудесно! Ти успя? Казах ли ти, че на базара ще имаме ферма зелхи? Ще взема нашето оттам. Изглежда си помислила за всичко. Дано планираш да имаш и кавалер за коледния бал. Ако нямаш, знаеш, че моят колега Шон е свободен и не спира да пита за теб. На бала ще работя. Ай, взех решение. Без срещи. И защо не? Защото тези неща стават, когато не очакваш. И какво точно става? Ами, срещаш човека за теб, в когото
се влюбваш лудо и който предизвиква вълнение в сърцето ти. А докато чакаш този човек, как ще го откриеш без срещи? Когато го видя, ще разбера, че е той. Клои, скъпа, не винаги става така. Понякога вълнението се появява, когато опознаеш някого. А понякога го има в началото, но после постепенно изчезва. Както при теб и татко ли? Просто дай шанс на някого. Ей, нека да сложим таймер, за да може светлините да светват и угасват. Благодаря. Приятелко, ти си гений. Виж, на всички им харесва. А елфите са чудесни. Нали? Ще се пуснеш ли? Какво? Не, последния път, когато бухкънки се спънах и... паднах. Хайде, да опитай. Аз ще съм твой личен пазач. Стеф? Стеф? Ей! Добре ли си? Здравей. Добре ли си? Спокойно. Хванахте? Да. По-добре се хвани. Добре. Това беше впечатляващо падане. Явно всички са видели. Лесно се открояваш. Личният ти пазач дойде. Сериозно? Сега ли? Е, аз ще тръгвам. Но не я изпускай. Кой е този? Мъжът на мечтите ми. Който очевидно е зает. Много се гордея с теб. Чудесно е. Като зимна приказка е. Да си вземем нови играчки за елхата. Добре. Тази ми харесва. Тази също. Какво мислиш? Харесва ли ти? Клои? Какво? О, да, красива е. Ана? Боже, не може да бъде. Ръс Питърсън, какво правиш тук? Тези къщички са мои. Ти ли ги правиш? Да. Боже мой! По рецептата на баба ми. Нима! Ръс, това е дъщеря ми, Клои. Тя организира базар. Оле-ле! Отчасти! Чудесно е! С Ръс сме съученици от гимназията. И нещо повече. Помниш ли вечерята ни? Когато нямаше пари, за да платиш ли? Да, не исках майка ти да разбере, затова потърсих управителя и го помолих да се върна по-късно, за да покрия разликата, а той ме накара да търкам едни огромни тенджери. Съжалявам, бях забравила за това. Струваше си. Е, с Клови так му отивахме за елха. Мога и сама, защо не останете тук?
Да си поприказвате. Би било чудесно. Щом затворя, мога да те почерпя кафе. Вече имам пари. Сигурна ли си? Разбира се, няма проблем. Беше ми приятно, Ръс. И на мен. Чао. Чао. Извинете. Здравей! Здравей! Това си ти? Да. Так му гледах сребристите смърчове. Любими са ми. Напълно съм съгласен. И ти ли избираш Шелха? Да. За сестра ми и племенницата ми. Сестра, значи? Да. Тя ми каза да не вземам голямо дърво, затова търся точно такова. А сестра ти беше ли на пързалката? Да, може би си я видяла. Ами... Не знам. Може би. Значи си в града при сестра си с семейството или... О, не. Без семейство. Сам съм. Аз съм Еван. Клауи? Здравей. Здравей. За специален човек ли избираш, Елха? Не. Всъщност, да. За майка ми. Тя е сама, като мен и... Аз купувам елхата. Много мило. Да. О, не. Всичко наред ли? Едно от кучетата за осиновяване е избягало. Извинявай, трябва да го намеря. Аз говоря с кучета, ще помогна. Нима? Ами, елхата? О, да. Извинете, запазвате ли елхи? Да. Ще се върна. Хайде. Добре. Казаха, че името му е Дашер. Разбрано. Да започнем от селото на дядо Коледа. Готов съм. Добре. Да слушаш. Какво искаш за Коледа? Дашер. Дашер. Ела тук. Дашер. Ха-ха-ха. Извинявай, дядо Коледа, не търсим теб. Дашер. Ела тук. Дашер. Ето го. Къде? Гледай. Дашер. Ела тук. Много е вкусно. Много е вкусно. Ей, приятел. Ела тук. Дай ми къщата. Ей, приятелче. Здрасти. Гладен си, нали? И още как. Панахте. Сладурче. Готово. Дано скоро ти намерим дом. С този пуловер ще си намери. Да. Ей, защо не го вземеш ти? Говориш с кучета. Бих, но... За сега професията ми не го позволява. Ами ти? О, и аз бих, но в сградата, в която живея, не допуска животни, но усилено се опитвам да го променя. Май ще успееш. Е, благодаря. Радвам се, че помогнах. И аз. Е, аз ще... Извинявай. Всъщност, знаеш ли... Искаш ли да изпием по нещо? С удоволствие. Чудесно. Да слушаш. До после, Дашер. Благодаря. Благодаря. На здраве. На здраве. Е, откъде знаеш къде е най-хубавото вино на базара? Каква е тайната? Лесно е. Работя за компанията организатор. Така ли? Справили сте се страхотно. Ами ти? Освен, че говориш с кучета. Продавам такива. Компанията ни произвежда и парки. Оставих 20 броя в благотворителния център. Много щедра постъпка. Благодаря. Е, значи, с майка ти сте сами на Коледа? Да. Родителите ми се разведоха, когато бях малка. За известно време баща ми ме посещаваше, но напоследък сме само двете. Сестра ми Кейт и съпруга ти се разведоха.
Още вижда Сара през уикендите, но това е първата Коледа, на която няма да са заедно. Исках да съм с тях. Сигурна съм, че това значи много за тях. Учеван! Здравей! Каза ли на дядо Коледа какво искаш? Ще го затрудниш. Кейт, това е Клои. Здравей! И племеницата ми, Сара. Клои организира всичко това. Е, не всичко. Е, каквото и да си направила е страхотно. Така е. Мамо, ще гледаме ли филма? Филма ли? Ще има филм под звездите, сложили сме екран, подготвили сме и горещ шоколад. Истинско коледно вълшебство. Може ли? Е, защо пък не? Клои, ще дойдеш ли? О, не, аз... Ела, няма да работиш цяла нощ, нали? Не, няма. Здравейте. Здравей. Здравей. Здравей, сладурче. Вълнуваш ли се? Взех пуканки. Благодаря. Скъпи дядо Коледа. Обичам този филм. И аз. Изпраща писма до дядо Коледа. И си пожелава само баща и да има съпруга. Да. Супер е. Така е. Много е смешно. Да. Извинете, изпуснахте това. Прекрасно е, нали? А след филма ме покани на коледния бал. Аз, разбира се, му казах, че ще работя. Затова той ме накара да обещая, че ще танцувам с него. Много сладко, нали? Сякаш пазя танца само за него. Наблизо ли живее или друг град? Живее в Нью-Йорк, което е близо. И щеше да ми разкаже за новата си работа. Но Сара се умори и заспа и той трябваше да я прибере. Но няма значение, защото се случва всичко. Всичко! Пълнението. Пеперудите. Определено, виждам. Много се радвам за теб. Благодаря. Скъпо, красата е невероятна. Добра работа. Благодаря. И ти изглеждаш невероятно. Мислиш ли, не съм обличала тази рокля от 10 години? Само да видиш как те гледа Ръс. Наистина. Здравей. Надявах се, че ще си тук. И аз се надявах. Е, аз имам някои неща за вършене. Забавлявайте се. Благодаря. Приятна работа. Боже, красиво е. Да. Имаме ли достатъчно лед, дано не се разтопи? Спокойно, проверих. Имаме цял камион. Благодаря. Между другото, изглеждаш чудесно. Благодаря, ти също. Готина попионка. Харесва ли ти? Значи снежинките не са в повече? Не, обичам снежинки. Знаеш ли, жалко е, че след тази вечер това ще се стопи. Ще ми се да имах фризер. Клои, знам, че решихме да сме само приятели, но... Реших, че не пречи поне да... Извинявай. Е, добре. Еха, винаги ли изглеждаш толкова прекрасно на работа? Да, такава съм си. Всъщност не, краката много ме болят. Жалко, защото резервирах само един танц, но се надявах да танцуваш с мен повече. Сега вече мога. Идеално. Извинявай. Всичко наред ли? Да.
Хайде. Да танцуваме. I don't want nothing melancholy, just a little eggnog and holly on this holiday with you. So hurry up, don't keep me waiting. I'm in the room. Гледай, Фред и Джинджер. Just want a holiday for two. As long as I'm with you, I don't care what we do. Мамо, виж Войчевен. Сякаш принц танцува с принцеса. Да. Благодаря, че помогна да вмъкнем ледената скулптура в камиона. Жертвах пръстите си заради нея. Предложих ти ръкавици. Да, упорит съм. Много мило, че изпрати в безплатната кухня. В духа на Коледа е. Така е. Е, аз съм тук. Нека позная. Това е апартаментът ти. Как позна? Защото изпъква. Като всичко в теб. Заминавам, Клои. Преместването, което отдавна чаках и не вярвах, че ще се осъществи, но тази вечер получих съобщението. Местят ме в Осло. Осло? Да. Онова Осло в Норвегия, което е на 6400 км от тук? Същото. И заминавам след Коледа. Знам. И аз не мога да повярвам, но компанията има нужда от човек там, а аз кандидатствах и ще замина. Ще се върнеш ли? Да. След година. Или две. Не знам кога. Леле. Клои, съжалявам, не очаквах да... Да, аз... Аз също. Явно, моментът е неподходящ. Да. Явно. Но ти благодаря, че ми даде една от най-хубавите Коледи в живота ми. И ти на мен. Лека нощ. Лека нощ. Какво ли е това? Харесва ми. Няма нужда да питам от кого е. Не, няма. Но за теб има загадъчен подарък. Така ли? Да, беше пред вратата и е с твоето име. Какво? Вълнувам се. Да видим... Отеване. Защо не поддържате връзка? Какъв е смисълът? Премества се на другия край на света. Ай, се познавам отскоро.
Весела Коледа. Весела Коледа. Втори годишен коледен базар в Ермонт. Да се срещнем в четвъртък в 3 след обед. Чудесно! Това беше третото обаждане за коледно парти. Аз имам булка, която иска да пристигне с шейна с коне. Това възможно ли е в града? Не знам. Може да впрегнете кучете. Да. Клоуи и Тед, може ли за малко? Да. Разбира се. Да. Вие двамата се справихте блестящо с миналогодишния коледен базар. Затова тази година искам да работите като екип за събитието. Но сега всичко зависи от вас. Ясно? Да. Разбира се. Е, започвайте. Имаме само 4 седмици до откриването. Добре, аз ще поканя продавачите. Аз ще проверя докладите. Супер. Добре. Да. Поздравления. Благодаря. Супер. Това е изненадващо. Някой изобщо не е изненадан. Той е като дете, чието коледно желание се е сбъднало. Продавачите и певците потвърдиха, че ще са тук всяка вечер в 6, още от днес. Супер! Беседката е почти готова, изглежда страхотно. Готови сме да отворим. Така си е. Тези се продават. Да. И то доста. Здрасти, мамо. Здрасти, Раз. Здравей. Здрасти. Много са сладки. Нали? Реших, че ще е добра идея, ако разправи и други неща, освен къщички. Права е. Да. Ей, само да ти кажа, че иглото е готово и беше права. Невероятно е. Благодаря. Мамо, Раз, това е Тед. Значи това е Тед. Здравейте, приятно ми е. Двамата с Клоуи вършите чудеса с базара. Аз съм за подкрепа, идеите са нейни. Не е вярно, по-организирано от мен. Е, беше ми приятно, къщичките са много вкусни. Благодаря, приемаме кредитни карти, вече. Стига. Много е сладък. Тед ли? Ами да, миле. Мислила ли си за... Мамо, работим заедно. Знам. Ние също. Не е същото. Чао, чао. Чао. Само така. Браво, успя! Здравей! Еха, усвоила си нови умения, докато ме няма. Може би съм се упражнявала. Виж това. Внимавай. Добре ли си? Е, може би имам още да уча. Да. Значи се върна? Да, за сега. Ще се върнеш ли в Норвегия? Еван? Здравей. Здрасти. Какво става? Тък му спасявах Клоуи от сериозно падане на леда. Ти си рицар в блестящи доспехи. Здравей, аз съм Ракел. Клоуи? Приятно ми е. С Ракел се запознахме в Осло. Супер! А вие откъде се познавате? Запознахме се... Миналата Коледа. Тя организираше... Хванахме едно куче. Това събитие... Което ми напомня, че есенната колекция трябва да е готова до утре. О, да. Сестра ти има Wi-Fi, нали? Да. Ще останете при сестра ти? Ракел искаше да преживее американска Коледа. Семейството ми е от Швеция, там правим нещата различно. Сигурна съм. От Монреала готови са за разговора. Добре. Чао.
Чао. Еван? Ще се виждаме. Да. Да я беше видяла. С тясна пола и 10 сантиметров ток. Кой също издържа с такива цял ден? Разбирам те, Клоуи, но го нямаше цяла година. Случват се много неща. Не, за мен. Още не мога да поръчам патица по-пекински. Но много скоро ще станеш кръстница и... малкият господин ще има нужда от уроци по кънки на лед. Господин? Знаеш ли? Момчеще... още не съм го виждала, но вече силно обичам малкия Конър или Дилан. Стеф, толкова се радвам за теб, наистина. Това е страхотно. Имаме още седмица до Коледа. Децата ще са много щастливи. Благотворителна цел. До Коледа. Точно теб търсех. Хо-хо-хо, какво мога да направя за теб? Ами първо, така и не си пуснах списъка с желания в пощата, заради което съм малко нервна, тъй като май не бях много добра. Ще имаш ли минута да ми обясниш какво точно смяташ за палаво и какво за лошо държание? Сигурен съм, че си била добра. Той е прав, скъпа. Няма за какво да се тревожиш. Да не би да ме избягваш? Какво? Не! Защо да го правя? Нали съм добра? Супер. Да. Радвам се, че грейката ти харесва. Цвета ти отива. Щях... да ти благодаря по-рано, но... Не, не, няма проблем. Радвам се да те видя. И грейката. На теб. О, да, Ракел. С нея съм от няколко месеца. Не бях готов да я запозная с семейството си, но... тя е много убедителна. Затова е добра в работата си. Да, чудесно. Сигурна съм, че сте... силна двойка. Да. Ами ти? Още ли празнуваш Коледа с майка си? О, да. Само двете. Като всяка година. Еван, трябваш ми. Кейт, помниш Клоуи, нали? Разбира се. Двамата танцувахте като на гимназиален бал. С какво да помогна? Ракел, току-що ми каза, че е веганка. Да. Забравих да ти кажа. Определено. Къщичка номер 9 продават пуйка от тофу. Ти ме спаси. Еван, отивай да вземеш една. Аз ще заведа Сара при игрите. Добре. Благодаря. Няма защо. Хайде, давайте! Сега наобратно! Хайде! Давай! Внимавай! Давай, давай, давай! Само така! Да! Да, ти победи! Ще го взема. Това е за теб. Хайде, елате насам. Така. Ето. Клои ще ви даде играчка в лъжица. Внимавай. Да, внимавай. Тази ли? Да не я изпуснеш. Не знам кое е по-трудно, това или яйце. Яйцето може да се свари. Така е. Бях доста добра на тази игра, дори без варене. Искаш ли да опитаме? Предизвикваш ли ме? Определено, но да знаеш, че съм доста добър. О, нима! Знаеш ли? Аз също. Добре, започваме. Ще бъдем отбор, нали?
Аз ще съм с теб. Аз и ти заедно ще успеем. Добре. Като кажа старт, тръгваме. Не гледай него, а мен. 3, 2, 1. Старт! Хайде, хайде! Давай! Хайде! Да? Добре, ти си. Давай! Давай, ще успееш! О, не! Да! Ужас! Да! Ти спечели! Може ли да играем? Вуйче и Леля Ракел може да са отбор срещу мен и мама. Сара, трябва да се прибирам и да готвя. Клоуи! Да? Клоуи, ти играеш, нали? Може да сме отбор. Не знам дали е добра идея. Моля те, Вуйче, Еван и Ракел ще са другият отбор. Скъпа, Ракел не може да тича с тези токчета. О, това са миниските обувки, ще се справя. Супер, да играем! Супер! Добре, стъпете на линията, щом звънна, тръгвате. Готови? 3, 2, 1, старт! Хайде, Сара! Давай, ще успееш! Хайде, хайде, ела тук! Давай, Клоуи, бързо! Само така, Клоуи! Ще успея! Бързо, Клоуи, давай! Да, не мога да повярвам, спечелих! Забавна игра, как се казва? Игра с лъжица. Заповядай, поздравления! А, благодаря, супер! Еван, видя ли, спечелих! Беше страхотна, както винаги. Благодаря ти! Сара, искаш ли наградата ми? Благодаря! Е, заповядай. Аз имам работа. Добре. Чао! Чао! Ето те и теб. Как си? Чудесно! С сладоледа се разбираме. Радвам се, че те намери, защото исках да те питам. Дали имаш нещо против да поканя Ръс с нас на Коледа? Страхотна идея. Сигурна ли си? Да. Мамо, той е много мил. Така е. Радвам се за вас. Благодаря, скъпа. Ами ти? Познавам те. Рядко такава Мелба оцелява толкова дълго. Заради Еван ли е? Видях го с някаква жена на ужасно високи токове. Да. Пази равновесие учудващо добре. Не знам, мамо. Помислих си, че ако той се върна някак, ще започнем от там, където спряхме. Глупаво е. Дори не сме излизали, а и го нямаше цяла година. Но аз мислех, че между нас има нещо специално. Вълнението? Да. Ако ти е писано да сте заедно, ще бъдете. Помниш ли първата Коледа, която прекарахме сами? О, да. Значи помниш, че не ме остави да хленча по празниците, така че и аз няма да ти го позволя сега. Ставай, вземи сладоледа. Не, не, не. Ще се позабавляваме. Слушай, майка си. Браво! За следващата песен нека изиграем една игра. Както знаете, песента 12 дни до Коледа е дълга. Затова нека се позабавляваме, като забързаме темпото постепенно. Който успее да издържи до края, печели!
day of Christmas, my true love gave to me a partridge in a pear tree. On the second day of Christmas, my true love gave to me a partridge in a pear tree. On the 12th day of Christmas, my true love gave to me 12 drummers drumming, 11 pipers piping, 10 lords a-leaping, 9 ladies dancing, 8 maids a-milking, 7 swans a-swimming, 6 geese a-laying, 5 golden rings, 4 calling birds, 3 French hens, 2 turtle doves, and a partridge in a pear tree. Браво на победителите! Благодаря на всички. Това беше странно. Еван, не знаеш, че пееш толкова добре. 7 години пях в хор. О, ясно, да. Момент, Питере. Трябва да вдигна. Добре. Сега се сетих, че Ръс ми викаше за нещо. Ще ти звънна после. Мамо, не... До после, скъпа. Мамо. Чао. Е, това беше добър дует. Да, ако някога се скараме, доста ще се надвикваме. Не знам за теб, но гърлото ми пресъхна. Да, бих пинала нещо. Може би сайдер или горещ шоколад. Ракел говори с шефа ни, така че ще отнеме време. О! Добре. Е? Добре. Искаш ли да видиш нещо готино? Да. Ела. Ето тук е. Ето го. Какво е това? Исках да се опитам да пресъздам северното сияние на коледния ни базар. Винаги съм искала да го видя. Аз го видях миналия март в Бардуфус. В Норвегия се вижда много добре. Така ли? Щеше да ти хареса. На Ракел хареса ли? Още не се познавахме. Мислех си за теб. Дори те потърсих в Google. Знаеш ли колко много жени се казват Клоуи Тейлор? Нима? Мислех, че съм една единствена. Така е. Мислех си да ти напиша писмо или да ти звънна. Но удължиха престоя ми и реших, че... 6000 километра са твърде много. Странно е, защото тук с теб не ги усещам. Ще тръгвам. Да. Но ти благодаря, че сподели това с мен. Да. Ей! Ще дойдеш ли на бала? Да. Чао. Готови ли сте? Супер! Боже, това е страхотно! Диджеят тък му дойде. Приготвя се. Идеално. Опита ли ги? Не, аз не мога... Ето. Отива при дядо Коледа. Давайте в този дух. Не ям лактоза. Дебела ли съм? Какво? Не! Ти си бременна. И цялата сияеш. Красива си. Ужасно съм подута като кицън. Може да сложа ръка на корема си. Така правят бременните, нали? Да, идеално е. Определено си бремена, така че... Може ли един танц, красавице? О, лъскай ме още и може би няма да изям всички десерти. Успех! Еван, да танцуваме. Ей,
Извинявай. И изобщо нямат химия като теб и Еван. Е, имат нещо. Може би работа. Май ти трябва питие. Да. Ще донеса. Познай какво. Поканиха ме на танц. О, супер! Сладоре, нали? Какво чакаш, върви? Какво? Във фурната има още. Извинете, май обърках вратата. Еван, търсиш ли нещо? Не, не, аз... Сиренки? Да, благодаря. Много са вкусни. Знам. Страхотни са. Докато с Ракел танцувахме, не спирах да мисля за миналата година и за това колко добра танцорка си. Е, владея някои движения. Ето къде си, винаги при храната. Има голям апетит. Да. Е, дано самолета имат хубава храна. Казаха ми, че трябва да се върнем. Кога? Летим след няколко часа. Трябва да се приготвяме. Явно купонът свърши. Хайде. Да. Еван. По-добре върви. Радвам се, че те видях. Лек път. Какво? Защо е толкова гадно да постъпваш правилно? Да си вярна на себе си не винаги е лесно. Клоуи. Да. Всичко наред ли е? Тортата дойде ли? Да, цяла е. И за това си мисля, че свършихме наистина страхотна работа и заслужаваме да се забавляваме. Ти сама каза, че не можем само да работим, нали? Така е. Какво ще кажеш? Един танц? Ще те следвам. Успех! Е, да вдигнем тост. Тост. За семейството и приятелите, които правят празниците по-топли, когато са с нас. Весела Коледа. Весела Коледа. Весела Коледа. На здраве. Ела тук. Благодаря. Трети годишен коледен базар Фермонт. Добре. Добре, добре. Събудих се. Здрасти, мамо. Как е във Флорида? Много е горещо. Снощи разбеше сяки и май свали 5 кг от потене.
Как са нещата, Плите? Организирам всичко. Между другото, видях дъщерята на Расонзи ден, всичко за павилиона е готово. Мамо, ще затварям, поздрави раз от мен и ще се видим на Коледа. Добре, скъпа, чао. Чао. Стой тук. Добро, момче. Дашър, тихо. Благодаря. Не искате ли подпис? Добре, благодаря. Дашър! Ще вечеряш ли с мен до вечера, Тед? Имам рецепти за протеинови барчета. Да, обожавам ги. И празнична рецепта, която ще ти хареса. С мента, червени боровинки и тъмен шоколад. Страхотна е. Здравей! Здрасти. Получи ли пратката? О, да. И отиваме на вечеря. Направих резервация за новия кантонийски ресторант. Искам да опитам патицата по-пекински. Каквото поискаш. Добре. Здравей, не се познаваме. Аз съм Клоуи. Триша. Елен ме нае за коледния сезон, докато Стефани е по майчинство. О, да. Стефани е най-добрата ми приятелка и съм кръстница на бебето й. Еха. Да. О, трябва да тръгваме за срещата. Добре, веднага. Добре. До после. Да. Този доставчик е идеален за базара. Казаха, че имат още, ако искаме. Така ли? Да ги сложим пред дядо Коледа? Дадено. Ей, мое! Здравей! Как е първият коледен базар на Конър? Наплю дядо Коледа, но поне не плака. Супер! Но забавата свърши, ще посрещам родителите на Ранди. Дано забавят полета им, защото кацат точно когато храня Конър. Няма по-хубаво посрещане от ревящо бебе. Остави и Конър с мен. Сигурна ли си? Нямаш ли работа? Не, Тед се взел. Спокойно, Конър и Леля Клоуи ще се послушни. Стига да имаш още едно шише. Винаги носи още едно. Ще се върна до няколко часа. Ако има проблем, обади ми се. Благодаря ти, много ми помагаш. Няма проблем, тръгвай. Клоуи? Здравей! Здрасти! Ти си... Кръсница, това е. И невероятна Леля, както се наричам. Поздравления! Благодаря! Ти се върна. Отново. Да. А кой е това? Това е Конър. Много е спокоен, обича мляко и дълги разходки с Леля. Здравей, Конър. Как си? Е, как е Ракел? Добре, замина за Швеция с приятеля си. О, съжалявам. Няма защо. Тя определено не беше за мен. Но започнах нов проект в компанията. 5% от продажбата на всяко пълто отива за благотворителност. Един от получателите е базара. Благодаря. А най-хубавото е, че се върнах в Нью-Йорк, а той не е на 6400 км. Здравей, кой е това? Това е Еван. Здравей. Приятно ми е. А, това е Конър. Е, с Конър се познаваме отдавна и няма нужда от представяне. Приятно ми е, Еван. Май сме се виждали преди. На бала. О, да. Редовен посетител съм. Да, да. Днес съм бавачка. Стеф отиде до летището. Страхотно, ще взема няколко неща от офиса и тръгваме. Добре. Да. Приятно изкарване. И на теб. Всичко хубаво. Е, ще се виждаме.
Да. Предполагам. Значи вече не е с Ракел? Не. Тя си има нов приятел. Клоуи, миналата година ти беше съкрушена. А сега е свободен? Но аз не съм. Какво? Щастлива съм. Тед е... Той е чудесен. Всъщност се чудя, защо не му дадох шанс преди 2 години, а се влюбих в мъж, който постоянно заминава. Съжалявам. Но вече съм с Тед. Добре. Реших да го правим всяка година. Е, оправдава ли очакванията ти? Клоуи? Патицата каза, че искаш да я опиташ. Вкусно е. Мислех през новата година да тренирам за маратона. Искаш ли да тренираш с мен? Да идваш на обедните ми тренировки? Не, не, аз не бягам. Тоест, бягам, но само след камиона за сладолет. Може да намерим нещо, което да правим заедно, освен работата. Да, разбира се. Какво ще кажеш за езда? Няма ли да е забавно? Не особено. Сенната хрема ще ме довърши. Сенна хрема. Е, ще намерим нещо. Да. Опитай и от соса, много е... Лют ли е? Знаеш, че... Не, не е лют. О, о, извинявай. Здравейте. Здрасти, Триша. Здравей. Не знаех, че ще вечериш тук. Тайландският до нас е затворен, затова взех от тук. Седни при нас. Ами... Патицата е толкова много, не е само за двама. Що ми искате? Так му казвах на Клоуи, че ще тренирам за маратона. Сериозно ли? И аз се записах. Така ли? Да. За първи път ли ти е? Всъщност не, ще участвам за втори път. Как тренираш? Спринт ли правиш? Почиваш ли си? Еха, Триша знае много за маратона. Да, може да тренирате двамата. Не те ли притеснява? Не, защо? Не знам, реших, че може да... Ревнуваш? Е, не искам да тренирате постоянно. Да. Но... Пристигнахме. Да, тук сме. Трябва да се качвам. Съседите приеха домашни любимци, но не искам да съжаляват. Добре. Лека нощ. Какво? Любопитни съседи. Аз ще... Добре. Ще се видим на работа. Разбира се. Здрасти, мамо. Здравей, скъпа. Как е базарът? Супер, по-добър от всякога. Как са нещата с Тед? Добре. Имаш ли планове за нова година с него? Нещо, заради което да се вълнувам? Мамо, излизам отскоро. Още не знам. Защо? Защото харесвам Тед. Той е много мил. Но не знам дали... Го обичаш. Да. Как бих могла? Не съм била влюбена. Е, била съм, но тогава беше бум, обичам те, но ти заминаваш. Скъпа, всяка любов е различна. Понякога има огън, а понякога любовта идва по-късно. Е, не знам, може би ще обикна Тед. Ако това искаш наистина. Благодаря, мамо.
направиш всичко по-лесно. Добър вечер на всички и благодаря, че подкрепяте третия годишен коледен базар. Аз съм Клоуи, това е Тед. И преди филма да започне, решихме да изиграем една филмова игра. Ще ви задаваме въпроси и ако знаете отговора, не се срамувайте, вдигнете ръка и го кажете. Готови ли сте? Да! Готови ли сте? Първи въпрос. Как се казва заекът от снежния човек Фрости? Да. Покус мокус. Правилно. Браво. Добре, втори въпрос. В кой град се развива действието на чудо на 34-та улица? Нью-Йорк. Нью-Йорк, правилно. Добре. Скъпи дядо Коледа, какво пожелава Оливия за баща си? Съпруга. Точно така. Браво. Това беше трудно. Не е за мен. Добре, благодаря ви много. Приятно прекарване. Добре ли си? Да, да, просто... Ядох твърде много карамел и... Ще се поразходя. Добре. Да. Сигурна ли си, че това е стабилно? Лека нощ. Весела Коледа. Здравей. Здрасти. Заместваш ли? Не, просто си почивам. Жалко. Исках да ти кажа коледното си желание. Ей, как са Кейт и Сара? Добре са. Всъщност, Кейт ще се омъжва. Много се радвам за нея. И за Сара. Е, с Тед планирате ли? Не. Е, не знам. Все още не. Но е възможно. Нищо не се знае. Да. Знаеш ли, мислих си, пътуването по работа не си струва. Изпускаш твърде много. Трябва да вървя. Клоуи. Да? Ще ми се да бях изчакал първата година. За да мога да се върна и да ни дам шанс. Ядосан съм на себе си, че не следвах сърцето си. Лека нощ. Лека нощ, Клоуи. Мамо? Клоуи. Здравей, липсваше ми. Изглеждаш чудесно. Благодаря. И благодаря, че си украсила цялата къща, докато ме няма. Страхотно е. Няма проблем. Което ме подсеща, че имам нещо за теб. Поръча го преди да тръгна, дано ти хареса. Нещо дребно е. Не ти харесва. Напротив, много е мило. Клоуи, наред ли е всичко с Тед? Да, заради обаждането, мили. Няма нищо, просто имах труден момент. Не бях в настроение. Да, или Еван? Върнал ли се? Всъщност да. Тук е. И сестра му се омъжва. Не е ли чудесно? Да. Той с Ракел ли е? Не. Разделили се. Трябва да взема нещо от химическото. Ще дойдете до вечера, нали?
Не бихме го пропуснали. Радвам се, до вечера и... Благодаря. Аз също за украсата. Чао, скъпа. Чао. Стой така, хайде, не падай. Хайде. Ей. Стой така, тъпо. Спокойно. Ела тук, ела. Остави на мен. Успех. Готово. Ще издържи. Сега има отпечатъци по пианото. Клоуи, изглежда добре. Клоуи, Клоуи, успокой се. Хайде. Поеми си дъх. Всичко ще бъде наред. Какво? Клоуи, мислех си за нас. По-точно за теб и... Искам да ти дам нещо. Не е каквото си мислиш. Снежинка? Коледният ти подарък. Красива е, благодаря. Исках да ти го дам сега, защото няма да те видя на Коледа. Напротив, ще дойдеш на вечеря при майка ми. Всъщност, няма да дойда. Защо? Клоуи, и двамата трябва да започнем новата година на чисто. За да стане това, не мисля, че трябва да сме заедно. Добре. Значи... Късаш с мен? И двамата знаем, че не си подхождаме. Тет! Работим чудесно заедно, но... Какво друго общо имаме? Дори не мога да ти дойда на гости, защото съм алергичен към кучето ти. Не искам да се отказваш от нищо. Боже! Добре. Знаеш ли, ти си наистина страхотен, Тед. Дано имаш вълшебна Коледа. Ти също. Не, не, Джанет, не се тревожи. Ще се успокои, само му дай още заядане. Не, няма колики. Просто се оригушено. Добре, добре, чао. Прибирам се преди майката на Ранди да ми звънне пак. Добре, иска ми се да дойда с теб. Защо? Какво стана? Тед скъса с мен. О, Кло, съжалявам. Добре ли си? Знаеш ли? Всъщност съм много добре. Защото не трябва да си с Тед. Писано ти е да си с друг и двете знаем кой е той. Благодаря. Ранди, тръгваме. Хайде, бързичко! Здравей! Клоуи, весела Коледа! Весела Коледа! Искаш ли нещо за пиене? О, не мога да остана. Виждала ли си Еван? Наложи се да се прибере. Тук или... В Нью-Йорк. Нещо спешно в работата. Так му тръгна. Благодаря. Прекрасна си. Еван? Еван, аз... О, извинете ме, помислих ви за друг човек. Няма проблем. Лека вечер. Здравей, Дашър. Тази Коледа не ми върви.
четвърти годишен коледен базар в Ермонт. Не мога да повярвам, че това е последната ни коледа в тази къща. Знам, но ти ме научи, че домът е там, където е семейството. А и си наблизо? Знам, но с теб имаме толкова спомени тук. Време е да натрупаш спомени и сръс. И съм сигурна, че ще имате много, след като отваряте пекарна заедно. Така е. И двете предприемаме големи промени в живота си. Да. На здраве за това. На здраве? Да. Ще ми липсваш. Ти също. О, мамо, има спешен случай на базара. Добре. Изглежда невероятно. Обичам те. Аз също. Чао. Чао. Леле, не се шегуваше. Много се и не знам откъде е проблемът. Добре, те добър организатор си, но не и електротехник. Пиша на Гари. Скъпи, заповядай. Ягодов шейк с протеини. Благодаря, скъпа. Извинявай, Клоуи, не съм ти взела нищо. Нищо, вече пих шоколадово лате с карамел. Това е доста захар за закуска. Готово. Нещо друго? Не, само това. Супер, отивам в офиса. Изчакай, Гари. Да, ще го изчакам. Успях. Клоуи, може ли? Да. Всичко наред ли е? О, да. Всъщност, базарът върви по-гладко от всякога. Ако мога да не правя нещо, за да те убедя да останеш, моля да кажи ми. Имам нужда от промяна и от малко време. Разбирам. Ако ти трябва съвет или помощ, винаги съм насреща. Благодаря. Идеята ти децата да правят играчките беше чудесна. Имам и още една. Защо всеки не напише на играчката си специално коледно желание? Затова базарът е успешен. Имаме изненада за теб. Каква? Ела с мен. Сладолет? Сладкиш? Бомбони? Затвори очи. Добре. Тук правим завой. Добре. Сега погледни. Пързалката на Клоуи. Какво мислиш? Красиво. Написа ли тайното си коледно желание вътре? Ще го напиша на пандалката и ще я завържа тук. Боже, звучи идеално. Майка ти е и тук ли? Не, готви вкъщи, защото семейството на Брент идва за Коледа. А някой друг ще си дойде ли? Искаше ми се Войчо Евен да дойде, но мама каза, че може би ще го повишат и ще отиде в Канада. Не е много далеч. Нали не е далеч? Достатъчно далече. Ще тръгвам. Дано желанието ти се сбъдне. Значи се изнасяш? Да, отдавна търся. Вече казах на хозяйте. Знаеш ли къде отиваш? Намерих страхотна къща. Виж, на 10 минути от тук е близо до центъра на града. Мислих да превърна допълнителната стая в кабинет. Изглежда чудесно. Не знам. Малко се колебая. Знам, че ще имаш успех с твой бизнес. Винаги съм си мислила, че на този етап от живота си ще имам партньор. Някой, който ще е с мен, каквото и да стане. Имаш го.
На здраве! Благодаря! Весела Коледа! Благодаря! Хайде, Клоуи, танцувай! Не мога, имам работа! Благодаря! Браво! Да! Приключваш ли? О, чак сега! Ами ти, защо не си на дансинга? Не съм в настроение за танци. Коледна тъга? Може да се каже. Е, може би едно коледно желание ще повдигне малко духа ти. Добре. Пожелавам си. Мъжът, в когото се влюбвам всяка Коледа 4 години подред, да дойде. Еха, права си. Това е трудно. Дори и за мен. Но имаш късмет. Звездите ще те напътстват. Гледай към небето. Не се знае какво ще ти покаже то. Базарът е затворен. Лека нощ, мамо, лека нощ, Ръс. Лека нощ, скъпа. Весела Коледа. Весела Коледа. Весела Коледа. Чао. Чао. Дава се под наем. Добре. Да се прибираме. Дашър! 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 Виж кого намерих. Еван, какво... Благодаря. Какво правиш тук? Мислех, че си в Монреал. Бях. Но няколко дни преди Коледа говорих с Сара. Чух разочарованието в гласа ѝ. И не можах да отида. Върнах се. Ами ти? Празнуваш с Тед или... О, не, с Тед не сме. Решихме... Той реши, че е по-добре да сме приятели и колеги. Значи, не си сгодена или женена? Сгодена? Какво? Мислил си, че... Боже, наистина ли... Не, не, не можех, нямаше как. Не обичах те така, както... Обичаш мен? Виж, преди да кажеш каквото и да е, трябва да знам дали пак не заминаваш някъде. Нова Зеландия, Арктика или... Оставам тук. Искам да сме заедно на Коледа.
Обичам те, Иван. Обичам те, Клои. Весела Коледа. Весела Коледа. Една година по-късно. Събрали сме се в тази вълшебна коледна нощ, за да станем свидетели на съюз между две влюбени сърца. Обявявам ви за съпруг и съпруга. Може да се целунете. Весела Коледа! Весела Коледа! Вали сняг! Чакайте, да се снимаме. Хей. Добре, елате насам. Всички да кажат Весела Коледа! Весела Коледа! Весела Коледа, госпожо Матърс. Весела Коледа, господин Матърс. Преводач Тереза Стоянова. Ролите озвучиха артистите Татяна Захова, Десислава Знаменова, Таня Димитрова, Илиан Пенев, Симеон Владов. Тон режисьор Мартина Терзиева. Режисьор на дублажа Антонина Иванова. Обработка Доли Медиа Студио.